Жената, непресъхващият извор на живота. Тя има един светъл празник, роден да събере в себе си вечния женски копнеж за свобода и щастие. 8 март. Всяка година на този светъл ден светът се прекланя пред величието на жената. Велика е твоята сила, жена. Вървиш през живота и времето от ден в ден, от век във век с болката на света, надвесена над люлката и над сигурността на земята. Силна в своята нежност. Не случайно образът на родината се дава в образ на жена. Не случайно пролетта идва в образа на девойка. Не случайно революцията, Свободата, правдата, от край време стоят на пиедестала в образа на жена. Най-хубавите думи – обич, нежност, вярност, радост, любов, гордост, смелост, доброта, светлина, мечта са от женския род. В трудния път на народа ни през вековете жената бе навсякъде наравно с мъжете. В страданията, в борбата, в погрома и в победите. тя роди Аспарух, Войните на Калоян, Симеон, роди Сирма Вивода, Райна княгиня, Ботев, Лески, търсеше жадно свободата. българката жена на път. Пазителка на семейното огнище, на мира. Българката, грижовна, добра, всеотдайна. Многострадална, жизнерадостна, скърбяща героична. Тя премина през бури и изпитания, Преде се през робства огъня на живота, за да има. за да пребъде родината ни, България. Тя опази езика, бита, културата, самосъзнанието и духа ни през вековете. Майката, най-прекрасното същество, към което сме винаги задължени. Нейното лице е видял всеки, когато за пръв път е отворил очи за света. Нейният глас е чул най-напред. Ласката на нейните ръце усетил първо. Нейното име е изрекал и написал най-напред. Майката, святата. За нея са казани и написани безсмъртни стихови и книги. Нарисувани са портрети. Държавници, учени, поети от всички времена си. Се изрекли вълнуващи ласкави слова за майката. Христо Ботев пише в едно от свое стихотворение. Освен теб, мале, никого няма. Ти си за мен любов и вяра. Иван Вазов е писал за майка си. Ти ме роди, но ти ми даде, и светлото, що в мен блестеше. Ти и човека в мен създаде, ти два пъти майка ми беше. Не на книгата в поезията ни остава стихотворението на Димчо Дебелев. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви тиха нощ се връща, да преласкае скръбни нещастни. Да те посрещне старата направя и ти, склонил глава на нейна рама, да челнеш в нежната усмивка блага и дълго да повтаряш «Мама, мама». На 8 март ние честваме Деня на майката, на съпругата, на сестрата, на дъщерята, днешни бъдещи създателки на живота. Честит празник, скъпи български жени! Бъдете живи и здрави и издръжливи. И оцелявайте!